Διότι η συμφωνία που μας προτείναν οι εταίροι. Гърците казаха «Охи» на референдума, защото договорът, който ни предлагаха, беше много строг за нашата страна. Трябва да се направят някои промени, трябва да се проследи по-точно икономиката на страната, ще трябва да се вземе едно много сериозно решение за дълга на Гърция и понеже сме свързани с Международната банка, ще трябва нашия дълг да се преразгледа и да се преоцени. Трудно ли се живее в момента в Гърция? И жои не висколи в тази стигма в Елада. Животът в момента е труден в Гърция. Жителите и бизнеса се затрудняват да функционират нормално. Банките са затворени. Повечето фирми затвориха и в този момент срещаме проблеми в ежедневното функциониране. Вярваме, че бързо това положение ще се реши. Използвам случая да поканя предприемачите в България да инвестират в Гърция. Моментът е много благоприятен и в бъдеще няма да имаме подобна ситуация. Съпругата ми, която е от Гърция, ме доведе тук преди 8 години. Преди 6 години отворих галатерията италианеца, предлагаме сладолед, който приготвяме сами. От времето, когато отворих и сега, има голяма разлика, като кризата се отрази вече последните години. Аз съм късметлия, понеже всичко си правя сам и себестойността не ми е голяма. За щастие, аз не съм изгубил клиенти, защото работя главно с местни хора, и тук, в нашия магазин, хората идват главно, понеже се чувстват като у дома си. Аз виждам, че гръцкия народ с кризата е много обединен и си помагат един на друг, което много ми харесва. По мое мнение, гръцкият народ е уморен и живее с оптимизма, че утре слънцето ще изгрее отново. Шок! Всичко е спряло и никой не е очаквал подобно нещо. За пръв път в живота си виждам такова нещо в Европа. За какво стигат 60 евро ли? Малко ток, малко вода, малко храна и малко сън. За това стигат 60 евро. Много внимаваме за разходите. Гледам първо да платя заплатите на служителите си. Те нямат вина. И за това аз се ограничавам в това дали ще отида да ям риба в таверната. Повечето неща, които са второстепенни, сме ги ограничили. По принцип всички граждани са затруднени. Има граждани, които имат някакви спестявания и такива, които нямат. И двете групи хора са затруднени. Понеже тези, които имат пари, нямат достъп до тях в банките и съответно и пенсионерите не могат да си получат пенсиите. Гърците исторически са доказали, че когато са в затруднено положение, се обединяват за решаване на този проблем. Вярвам, че нещо подобно ще се случи сега и ще дадем началото, за да стане Европа по-човешка, да превърнем Европа на хората и взаимопомощта. Резултата не ме изненада. Смятам, че това беше един от най-добрите уроци за Европа и за света, за това как може един народ да избере пътя на демокрацията и как може сам да избира собственото си бъдеще. Смятам, че като люка на демокрацията, Гърция показа на всички, че всички можем да поемем по този път. Директната демокрация е бъдещето според мен на Европа и на света. Гърците по принцип са горд народ. Затова може би гласуваха с не и отказаха да направят реформите. Реформи така ли иначе трябва да направят, не може да остане при това положение, което е, но те повече го имаха на основа на история, защото аз съм запозната с тяхната история, не е първия път, когато обявяват фалит, мисля, че 5 пъти или 6 до сега са обявявали, просто те си имат гордостта. Ще са най-старата демокрация, че от тя започва всичко. Може би на това се дължи факта, тяхния отказ. То вието епипедо тис Елладас ехи миоти. Жизненият стандарт в Гърция е занижен. Може да има някои заведения пълни, това се случва главно в събота, но това не е истината. Жизненият стандарт е спаднал и има много заведения и предприятия, които са затворени. Имаме около 1,5 милиона безработни. Те се изхранват от своите родители и своите дядовци, понеже в Гърция е много здрава семейната връзка. Безработицата сега е 28%, а преди кризата бе около 10%. Да, има хора, на които им е много трудно. Това са хората, които работят неквалифицирана работа, а това са в повечето случаи образовани българи, които по принуда са дошли в Гърция, за да могат да подпомагат децата си, семействата си. Повечето от тях имат деца, които са студенти, имат млади семейства, имат внуци, на които трябва да помагат. Да, смятам, че е много трудно. Условията на живот за тези хора са изключително неблагоприятни.
За теб какво се промени? Ти си била преподавател в частно училище, но в момента си без работа. Бях преподавател в продължение на 11 години в частно училище в града, което миналата година се наложи да затвори поради липса на ученици. Паралелната ми работа в школи за следдипломна квалификация също се намали. Смятам, че е трудно, да, когато човек не разполага със средствата, които има спестени от определен брой години работа, тъй като банките са затворени, тъй като ограничен в сумата, която може да използва от тях, да, това затруднява определено живота ни. Когато заминах преди 5 години, тъкмо започваше кризата. Но не мога да кажа, че е имало криза. За тях винаги има криза, откакто съм аз там. След 5 години се задълбочават нещата. Значи те взимаха много повече пари. На два пъти им се намалиха пенсиите. След това започнаха по-малко да губят работата, както и ние. Затова при тях, но не виждам криза. Не може един народ, който има криза, да работи понеделник, сряда, петък и събота до 2 часа. Всеки един празник по една седмица се празнува. За неделя да не говорим. Абсурд. Никой не работи. А ние, когато имаме криза, абсолютно всички работим, цялото семейство, напред-назад, по една, по две работи. Последния месец, не няколко дена, просто беше ад. Работила съм и в туризма, работила съм и по къщите. Гледала съм баби, дядовци. След като започва сезона и аз тръгнах, обаждам се по обяви. Те ми казват, заповядайте, елате, така-така ще направим среща. Заминавам аз на 600 км, отивам, пристигам, пускаме се договор. Утре сте в 8 часа на работа. Заминавам аз на работа и ми се казва, съжалявам много, елате в 3 часа след обяд. Защо? Ами влизате в кухнята да миете чини. Значи не може в един 5-звезден хотел да съм назначена с трудов договор, като камериерка, заплата, работно време, абсолютно всичко. И на следващия ден се променя това решение. Защо? Работех в заведения. В момента отварям мое заведение, но имам проблеми заради кризата, заради банките. Поради кризата, която в момента по принцип плаща банките, които са затворени, не мога да получа доставките, нито за кафе, нито безалкохолно. Това е основният проблем. Как се решаваш в тази криза да инвестираш в един собствен бизнес? Живея от много години тук, нямам намерение да се върна в България и според мен това е една причина, основната ми причина е да се занимавам с нещо мое, което да искам да успея. Как като сравняваш двете страни в момента, по-тежко да се живее в България или в Гърция? Според мен в България е по-тежко. Точно тук кризата още не можем да усетиме. Просто в България възможностите на младите хора са много ограничени. Работа има, заплащането обаче е много малко. Един пример да ви дам. Как може криза да има? Значи ние не си оставяме родителите по старчески домове, ние си ги гледаме. Криза, но търсят непрекъснато. Значи те трябва да ми платят заплата, аз не плащам ток, не плащам вода, когато гледам един стар човек. Как може да има криза и да търсят непрекъснато жена, която да гледа родителите им? Значи, ако има криза, ние ще сме свити и няма да мога да платя на този човек. Хераме ги на ротиси сас. Към момента не се усеща влияние върху туризма. В нашия район няма отлив от туристи. Каним всички български граждани да посетят Гърция и нашия район. Чувстваме, че сме единствено приятели. Елате, за да ви приемем. Елате, на сас перепитуме. Пак обратно в Гърция, защото тук и толкова няма. Ако трябва да бъда откровенна, тук няма и толкова. Къде да отида? За 100-200 лева да работя. Какво да платя по-напред? Сама да се издържам, просто по-добре там, колкото и да е криза, отколкото тук.